Здравейте! Не се ядосвайте, ако сте си изпуснали метрото. Компания до следващото ще ви прави арт-ревю. Момче и вятър е новото предложение от столичния куклен театър. Малкият герой от приказката пренебрегва благоразумните съвети на възрастните и със смелост и упоритост се изправя срещу вятъра и природните сили. Представлението е за деца над 5 години, така че съм сигурна, че и вие много ще се забавлявате. След поредица от по-сериозни ленти като Непреклонните и Истинският Луин Дейвис, братите Коен се завръщат с нова комедия в добрия дух на Да отгледаш Аризона и Големият Лебовски. В Аве Цезаре героят на Джош Бролин търси изчезнала холивудска звезда. Звездата е Джордж Клуни, а кастът се допълва от Скарлет Йохансон, Чанинг Тейтъм и много други известни люде. В дуелът на театър Възраждане няма да видите тежки сражения между изискани джентълмени с засукани мустаци. Точно обратното, главните герои на Вазов са двама пройдохи, които са тежки единствено на думи и само в кръчмата. За режисьора Йосиф Сърчеджиев Вазовата сатира е до някъде и драма, защото за цял век сякаш нищо не се е променил. Дали е така, ще прецените сами след представлението. А моето представление за момента приключи. Чао от арт-ревю и до нови срещи!